и забравяш, разходи се, хубаво да те погледна. Така, очакваме въпрос и Вет. Така, кой ще зададе въпрос, кой ще зададе въпрос и Вет ще зададе въпрос. Ето, замени пропалчето и задай своя въпрос. Ти се върни на сцената. Николет, това се зададе. Прощаваш ли? Искаш да си, признава си. Опри за да остане микрофончето. Така, аз ще задам въпроса. Този въпрос вече го минахме. Какво мислиш за организаторите на конкурса Мис и Мистър Медицински университет? Страхотни момичета са ми. Пояснете се за тях, помагайте, благодарим. Николетче, благодарим ти. И вече, благодарим ти. Нещо друго да кажеш за тази вечер. Искаш да споделиш на тази евокирана аудитория? Усещането е уникално. Тръпката е страхотна и все повече кандидати и кандидатки до година. Благодарим за пожеланието, аплодисментите са за теб. Номер 3, номер 4.